Днес ще ви покажа как се вади плафон. Ръцете ми са много... Ръцете ми са малко заледени. Да не повредя нещо най-напред. Така, големия го иска.
чакче. Ще излезе цялото. За самото чакче запостоява. Сигурно е запостоява. Да, пак същото. Ще е неудобно. Вътре е разделено. Няколко сензора ли са, диода ли са? Разискам се, това са лампички. Качествено е изработен. Не според мен. Добре. Полагам големия джак е за копчето, не. Големия за светлините. Се вижда телекията. Това е. Видяхте как се сваля. Ето ги двата зъба, които се мушкат. Така. После ще штрака нагоре. Съвсем лесно. То обратно без паяк. Не, няма да започнем да това. Значи това само се мушка от просто се вади насам. Пак с зъб. Не, само се вади. Штрака нещо, но... Слан. Голямото последно. Ето това за въртката. И големия джак. И това беше. Даже и светна. Опс, жицата защипах. Значи внимавайте същата. И вуаля, това ще го угаса. И без паяк вече. Идеално. Това само се мушка. Колкото разбрах. Не е чак толкова просто. Да се намести. Много лесно влезна.